Влог номер 341, 28 март. Днеска, понеже нямаме основна тема за влога, ще си поговорим за няколко неща. Първото от нещата, което е относно правилното харчене на нашите пари за фото, видео и аудиотехника. Представете си следния вариант. Имате 10 000 лева бюджет, който бюджет може да бъде разпределен за 2 или за 3 години. И вие всъщност за тези 10 000 лева искате да си купите максимално продуктите с най-добра цена спрямо най-добро качество. В смисъл такъв винаги избираме продукти, които ще ни вършат най-много работа, ще бъдат най-универсални за най-добрата цена. Как правилно да инвестираме? Имайте предвид, че на пазара има много нискобюджетни варианти и на камери, и на светлини, както и на аудиопродукти. Проблема е следния, че ако примерно сме решили, че ще похарчим 10 000 лева за 3 години, които 10 000 лева ние трябва да си купим фотоапарат, осветително тяло и аудиорекордър. Аз лично как бих инвестирал тези пари? Значи бих ги разделил на 3. 3000 лева за камера, 3000 лева за светлина и 3000 лева за аудио. Сега, тук нещата са доста относителни. Много хора се подлъгват и първо си купуват скъпа камера с хубави обективи и изобщо не отделят пари нито за аудио, нито за светлина, но всъщност продукцията, видеопродукцията всъщност изисква всяко едно от тези неща, за да всъщност да бъде качествен крайния продукт. Да, разбира се, може да снимаме с естествена светлина, но компромис в аудиото фактически не може да направим. Тогава аз всъщност бюджета би го разделил 50 на 50 за двете групи камери и аудио. Какво да ви кажа всъщност? Аз какво бих направил? Да речем, че трябва да си купим 3 неща. Първото нещо, което бих си купил аз е камера, която не е последен модел. Защото всъщност камерите, които са последни модели, са много по-скъпи от реалната им пазарна цена. В смисъл това производителите го правят с идеята максимално да вземат парите на купувача и всъщност, пускайки една нова камера, в нея има заложен бюджет и за реклама, който бюджет по принцип се изразходва първите 2 до 3 месеца след пускането на камерата и фактически вие след по-малко от половин година може да очаквате цената на тази камера да бъде много по-различна, отколкото когато е тръгнала да се продава. Конкретен пример мога да ви дам с Sony Alpha 7 III, който когато излезе на пазара беше около 4400 лева, мисля, че беше, или 500, няма значение. В момента, 3 години по-късно всъщност, камерата се продава за 3300 лева. Тоест, много е паднала цената, така че това е за чисто нова камера говоря. А всъщност, ако сте достатъчно упорити и търсите, може да си намерите не лоша камера, която е примерно на 2 или 3 години за цена от 1000 лева. Така че говоря конкретно за 7 тройката на Sony, но пак имайте едно на ум, когато си купувате втора употреба техника, че хубаво е да бъдете с човек, който разбира, за да може да провери всъщност дали камерата работи коректно и дали няма проблеми с нея, разбира се. След като сме си купили камерата, да речем, че сме дали 1500 лева за камерата, ще ви трябват и обективи. Моя съвет е започнете с зум обективи, тъй като първо те са по-ефтини, в смисъл такъв с един обектив, който примерно за 1000 лева може да покриете различни дължини, било то по-широк кадър, както съм аз в момента, също така и примерно по-доближен кадър. Да, там ще имате компромис с блендата, няма да ви е постоянно фиксирана бленда по всички дължини, няма да ви е и толкова светла бленда като 2.8 примерно, няма да е пък и бленда, която се среща на
правим обективите, какъвто е този в момента. Аз снимам на Blenda 2, но може да се отвори всъщност до Blenda 1 и 4. Така че вземете си един обектив, задължително си вземете чанта за тази система, защото всъщност трябва някакси да ги пренасите. Повярвайте ми, за да запазите максимално вашия апарат или камера, на вас ви е нужно да се отнасяте добре с него, да го транспортирате в предназначено за това чанта или куфар, каквото всъщност ви е удобно. Не инвестирайте много пари в чанти или в куфарите, като с времето, променяйки се вашия кит, т.е. променяйки се нещата, които ще притежавате, ще се променят и чантите, които ще ползвате, така че това е едно от последните неща, което всъщност е разумно да инвестирате много пари. Продължаваме натам с осветлението. Всъщност за осветление бих избрал, без да се замислям, LED осветление, Big Color Minimum. Сега добри варианти за около 2500 лева са Aperture 300X, каквато и аз имам тук в момента, просто тя не ме осветява, седи до мене и затова всъщност ви я цитирам. 2500 лева и ще имате парички за един хубав асистент, който, повярвайте ми, ще е ваш цял живот, което всъщност е нещо хубаво. В смисъл такъв асистент да е много здрав, стоманен статив, който може да се товари до 10 кг с светлина и няма никакви проблеми. Наистина ще сте много очаровани. Цената, разбира се, на този статив е около 400 лева. Така че наистина инвестирайте в неща, които са се доказали. Ако питате всеки един професионален видеограф или фотограф или дори аудиоинженер, той ще ви каже, да, асистент да е моя първи избор, а не всъщност тези алуминиевите стативи, които се продават. Първо, примерно за 80 лева може да си купите алуминиев статив, който във всеки един момент вие ще се съмнявате, че ще падне, защото не е просто стабилен. А лампа, която е 2500 лева, да я сложите на 80 лева статив, не знам, аз лично не би го направил. Последно, аудиото. Тук нещата са долу-горе се свеждат до две неща. Качествен рекордър, наистина качествен, не е Zoom F серията, не е Tascam, ами всъщност или Sound Device, MixPre 3, втората версия, разбира се, която ще ви уеме почти целият бюджет, но всъщност с нея може да правите много неща. Цената на този рекордър е около 2000 лева. По-евтин вариант, също много хубав, е Zoom F6, който има 6 входа, докато MixPre 3 има само 3 входа. Но според мен по-добре си вземете всъщност на Sound Device MixPre 3. Ако все пак не ви го позволява бюджета, Zoom F6 мисля, че е около 1000 и няколко лева. И последното, което трябва да си купите от аудиото, слушалки задължително. Хубаво и слушалки. Инвестирайте в слушалки от 200 лева, които ще ви служат наистина години наред, без никакви проблеми. Купете си хубав микрофон. Тук нещата са много относителни. Моята препоръка, като по-евтин вариант, е Rode NTG3, а пък ако малко повече решите да похарчите и сте си купили съответно по-евтина светлина, купете си направо Sennheiser MKE 416. Това е микрофон, който предпочитат много от аудиоинженерите в цял свят, тъй като наистина е устойчив на всякакви атмосферни влияния, на всичко, което се сетите и всъщност работи безотказно. А на вас, имайки само един микрофон, последното нещо, което трябва да се случи, е да спре микрофона ви, за който сте дали, примерно за мини Siemens сте дали 5000 лева, а заради влагата той спира да работи и си викате край, спирам, това не е за мен. И така, малко по-дълъг стана влога, надявам се да ви е интересно, гледайте ме отново скоро, абонирайте се, споделяйте с приятели, мерси и чао!